утро. Добро утро и на всички зрители. Как ще коментират развилата се до този момент ситуация? Няколко протеста се проведоха в Банишора и съответно вчера изказването на госпожа Моника Чулс от дирекция здравеопазване към Столична община заявява, че центърът по наркомании в столичния квартал Банишора съответно няма да бъде преместен. Ще бъде или няма да бъде преместен? С каква информация разполагате вие? Центъра няма да бъде местен. Обсъждахме един път такава подобна опция, но Комисията по здравеопазване на Столична община, заедно с нейния председател доктор Милев, не сме съгласни. Най-вече ние от Патриоти за София не сме съгласни да се мести този център. Ние сме категорично против. Колегите от другите политически групи в Общинския съвет също са против. Осъзнаваме напълно опасността, която се създава, изобщо нямаме нищо против тези хора действително да се лекуват и да се вземат мерки, но не е там мястото. Не е мястото на този център в близост до училища, до детски площадки, до градинки, изобщо в центъра на София. Ако изобщо се стигне до местене на този център, трябва да му се намери място, може би ще насъждаме някъде в покрайните на София, където тези хора, нуждащи се от помощ, специализирана медицинска, да бъдат на спокойствие, да бъдат изолирани, да се вземат съответните адекватни мерки за тяхното лечение. Иначе към момента, даже и днес от 11:30 има комисия по здравеопазване, следващия ще предполагам, че пак ще го коментираме, но нямаме намерение да го местим към момента.